Така, Next TV продължава. Вие сте там, ние сме тук. Супер! А при мен вече е следващия гост, DJ Fate. Здравей, здравей! Много се радвам, че си тук при нас. Интересни неща имаше ти да ни разкажеш. Освен, че диджействаш, разбира се, като един истински творец, ти остава време да се занимаваш и да измисляш нови и нови неща. Тук си говорим за проекта ти Face Session или Face Control, точно така. Face Control, да. Чиято Facebook страничка ще покажем след малко. Какво е Face Control? Face Control е една моя идея, инспирирана от няколко други световни, да кажем. Идеята за DJ сетове, които се предават или онлайн, или на запис, но те са видеозаписи на DJ сетове по един час. Така. Като това, което е по-специфично тук, е, че това е домашен сешън. Тоест, диджея идва на гости в нас, където аз правя целият интериор. Ти си имаш студио направо, нещо. Да, наречи го, да. В смисъл, дома ми го правя на студио, където цялото това нещо се случва. Добре. С нали, малко отбран кръг хора, където нали, съответният диджей пуска своята музика. Да, ние сега веднага ще надникнем за един такъв сешън. No. Тук от YouTube канала ти. То е нещо като домашно парти, нали така? Едно домашно парти, да. Като идеята е, че всъщност на всеки две седмици ще организирам по едно такова парти с отбрани от мен диджеи. Mm-hmm. Тъй като в музиката, в смисъл, за последната година и половина се запознах с много качествени диджеи, които смятам, че трябва да имат видео сет, тъй като представянето на видеоматериал и в смисъл сет представен през видеоматериал е много по-показателен, отколкото просто да е аудио. Така. И в последната една седмица, когато говорих с и каних такива хора, доста подкрепа срещнах от тях и вярвам, че това ще е нещо, което ще има пожелан успех. Яко, а това, принципно този затворен, аз би го нарекал направо ивент. Той всъщност да. Отворен ли за външни хора? Може ли някой да се уреди да влезе там на това парти? Еми, той си има Face Control. Аз лично много обичам домашни партита, обаче напоследък рядко попадам на... Той си има Face Control и затова се казва и Face Control, да. Аха, което е един пароним, нали, на моето диджейско име, Фей. Добре, как можем да отидем на гости реално? Мисля, че можем да го уредим. А не само за себе си, питам и за други хора. Има принцип... ли възможност там, чрез Facebook страницата, ще направиш някакви... тъй като идеята е все още зародиш, за момента тя съществява в нас, но тъй като това е една нова концепция, винаги ще претърпи доста промени и предполагам, че един ден е много възможно тя да се състои на по-голямо място, където да я... Колко нова е тази концепция? Колко сета вече има? Реално това е първият сет, който гледаме. Следващата седмица ще бъде втория. Така. Това е Соно, който свири на партията на Робо Локо. Така. Следващия гост, който съм замислил, ще е Петър от Метрополис. Вау, супер! Да, и това ще случи следващата седмица. Следващата седмица, да. В четвъртък се състоят сесиите. Да, като добре. Петък качвам клипчето в страницата в YouTube. Всеки, който иска, може да съответно да... Ние вече гледаме този сет на страничката на YouTube. Час и 10 минути, страхотно. Сега ще хвърлим поглед върху Фейсбук страницата, която ще призовем зрителите да посетят. Ето я тук, Face Control се нарича тя. Така се изписва и името на проекта. И всъщност тази страничка комуникира вече цялото парти. Тук анонсираш предстоящите събития, съответните видеа, които са към самото парти и една седмица по-късно пускам и аудиоматериала. Страхотно. Тъй като ми трябва време, за да обработя реално целият материал. И все пак той си изиска работа. Идеята е мега яка. Някой друг прави ли го това нещо в България? За момента да ти кажа, мисля, че съм пионер малко в цялата тази работа, тъй като хората, поне с които говорих в последната една седмица, казаха, че винаги си имали такава идея, но никой за момента няма правил реално. Аз бих казал, защо не ни хрумна на мене? Нали знаеш, когато нещо е много яко и се чудиш как не ти е дошло на ум да го случи. Ти си локализирал едно такова нещо тук в България. Страхотно. Имаш ли така мечта за диджей, който да дойде у вас и да направиш Face Session? Първоначалната идея е, че това е сесия за български диджей. Така. Тъй като диджеите, които познавам, има от тях много качествени български, които си заслужават да бъдат чути и видяни реално, ги виждаме. Но в последствие, да, винаги може да има колаборации с чуждестранни диджеи. Добре, от българските кой искаш да поканиш?
Ами да ти кажа, списъка ми набра поне около 20 човека от различни проекти, тъй като в последно време, да кажем последните две години, има нали, Робо-Локо е едно от тях, Метрополис, Стратус са една сравнителна платформа с хора, които аз лично много уважавам като хора и тяхната концепция за музика, въобще диджея, които канат. И въобще всеки един човек, който ми хареса с стил, защото цялата работа трябва да има стил. Mm-hmm. Ако тя има стил, е добре дошъл да ми е гост. Много готино. Ами ние ще ги споделяме тези сетове на страничката на Next TV, затова мини през нашия social media отдел, за да размените контакти. Наистина страхотни неща, които трябва да се виждат. А защо не да ги излъчваме и по Box TV? Ако са малко по-разви... Винаги с една камера ли се снимат или? Ами първото го направим с една камера, след това малко е сухо видеото като една камера, затова ще има и втора камера, и трета камера. И четвърта, и пета, и блици, и ефекти. Да, ще има цял екип, апаратори и така нататък, и така нататък. Супер! Ще следим с удоволствие развитието на Face Control. Изключително интересно. Да останем във връзка, моля те, и не забравяй да ни информираш за всяко едно парти. На следващия може и да дойде в четвъртък, знаеш. Добре, сме ще махаме така на камерата. Въпреки, че там гостите ти ги виждаме така от главата надолу отрязани. Ще ни пренаредим, ще стане перфектно. Поздравявам те, брат. Страхотна идея. Face Session, представено на живо в Face Control отново. Да. Не знам защо казах Sessions. Защото Live Set Sessions. Точно така. Live Set Sessions. DJ Fate на живо в Next TV, благодаря ти много, брат. До следващия път. Чао, чао. Продължаваме с преглед бързичък на Instagram. Снимките те стават все повече и повече. Покажете ни яйцата си, ви казваме ние тук. Покажете ни козунаците си, покажете ни великденските си бои. Покажете ни творчество. Ето го Crimson Dark, даже нещо е разиграл тук с логото на Next TV. Борислав Иванов е това и той веднага печели награда. Не знам какво пече. Докато пече козунака, тук патенцето се появява с логото на Next TV. Кой друг пече козунаци? Кой друг освен Борислав ще спечели един ти-шърт? Между другото, ето го следващия, който ще го наградим. Страхотни яйца, много готини. Ди Гаджев е показал яйцата си и той също печели награда. Ако спечелите награда, пишете на winners@nexttv.bg трите си имена, телефон, адрес, за да ви изпратим бързо наградите по-рапидо.